Столът на земеделския министър е един от най-горещите днес, особено във времена на кризи, които ни върхлитат от няколко години. Любопитна е гледната точка на всеки минал през този пост. Потърсихме мнението на професор Христо Бозуков, служебен земеделски министър в три правителства. Горещ ли е столът на аграрния министър днес? Всеки министерски пост е горещ, но на министъра на земеделието е особено горещ, аз съм го изпитал от личен опит. Трудно се комуникира с близо 200 браншови организации. Още по-трудно се постига баланс, когато става дума за различни интереси. Наистина секторът е сложен, с много браншови организации, с много различни интереси, с едно, как да кажа, разделение между секторите на зърнопроизводители, на дребни, на едри. Дори аз, когато бях на поста, апелирах към тях да се обединяват и да работят заедно, ако трябва да потушат егото си и желанието си за някакви извънредни печалби. Разпределението на субсидиите и днес чертае разделителна линия между отделните сектори. Животновъдите чувстват недостиг на подпомагане, пчеларите също основателно имат своите искания, лозарите също с своите, овощарите. Изобщо секторите не са балансирано подпомагани и аз приветствам това, че министър Вътев продължи и приема щафетата, за да се подпомагат дребните и средните земеделски производители, защото резонно е това да се случва от тук нататък, тъй като едрите земеделски производители, те вече са стабилни. Въвеждането на тавани в подпомагането до 100 000 евро и по-голяма подкрепа за малките и средните стопанства. Така професор Бозуков разбира философията на ОСП. Когато ние предложихме тази диференциация, тук не се посрещна така радушно едно такова решение, но това е пътя. Няма друг път в земеделието. Трябва да се подпомага на дребните и средните стопани, защото фактически те издържат по този начин и семействата си и подпомагат и държавната хазна. Все по-често се говори за ОСП след 2027, когато Украйна рано или късно ще стане член на Европейския съюз и се чуват гласове изобщо да отпадне директното субсидиране, защото просто Украйна ще изяде, образно казано, всичките субсидии. Тогава няма ли да бъде по-добре и да реалната конкуренция да определя пазара? Ами знаете, че субсидии се дават точно за това, за конкурентност, за конкурентоспособност на нашите продукции или на европейската продукция, но и тук при нас тези неща са изкривени. Аз пак веднага ще се послужа с тютюна. Европейските субсидии за тютюна, изобщо в целия Европейски съюз, бяха спрени с аргумента, че производеното количество тютюн отива за трети страни. Субсидира се от Европейския съюз, а отива за трети страни. Не е ли същото и с зърното? Това зърно, което произвеждаме, не всичкото остава за България, отива за износ. Значи ние и с зърното субсидираме тези страни. Но за тютюна служи като аргумент да се спрат субсидиите, за зърното не служи като аргумент. Тъй, че нещата са много сложни в случая да се коментират. Според мен, ако спрат европейските субсидии, това ще бъде голям подарък за българското земеделие.